Здравейте хора, аз съм Велката Фатала и днес ще ви кажа, това е първи епизод или втори, първи. Днес ще ви кажа какво мога да играя. Мога да играя Minecraft, SAMP, GTI, мога CSGO да играя, Counter Strike, мога да играя и пишете ми в коментарите какви игри да играя и ще си ги сваля и ще играя. И да не е толкова кратък клипа, ще поиграя малко CS, Counter Strike. Някои го викат CS. Аз във всека да го викам CS и си го викам. Ето това е първи сервер. Аз играх преди и не знам, сега не съм играл от много време и не съм много добър. Тук се раждаш, супер. Не съм много добър, да не пишете. Просто не мога да играя. Ще снимам на Minecraft утре. Така, пишете ми какво да играя, ще сваля играта и ще я играя. Ела. Добре, откъде? Знам хора, не съм много добър, но аз не играя CS. Играх преди и бех добър. Не казвам много добър, но добър бях. С един мой приятел, къде и той снима и ще снима заедно. И не играх много време на това, на CSGO, на CS. И не съм много добър. Спрях, не съм толкова вече. И сега заради вас, ако искате да играем CS, ми кажете. Заради вас ще играя CS. И CSGO мога да играя. Ако искате CSGO ще играя. По принцип CS играх преди много и не съм и няма много играем вече, ама заради ваша игра. Добре, аз миналото играх единица и светнава единица и няма презареждах, нямаше какво. Призвам пак така, цак. Ох! Така, кажете какво да играя. Ако не, ми кажете в коментарите, че си сваля играта. Кажете някоя игра да си сваля за волан, защото имам и мога да игра из волан. И затова. Кажете. Игра. Някакво да говоря, днес започвам да снимам. Имам един епизод с един мой приятел, двама мои приятели, снимаме на Minecraft и играме игри там. Как Skywars ли се казваш, как си играе, казваш. Ще играе мини-геймс на Minecraft и всичко. Кажете ми, дайте ми сървъри. Дори заради вас мога да си купя Minecraft премиум акаунт. Да си купя Minecraft, да си го купя и игра. Не говоря много, защото не знам какво да говоря. Даже повтарям работите.
Нищо не знам какво говоря. Тук където от такива сървъри, където се раждате, не трябва да седите да чакалите. Ако някой не знае какво означава тази дума, да сидите на едно место. Например, сега да стана тук и да седам. Защото така седа и един може да се спалне тук и да му убие изведнъж. И затова такива не трябва да... Също чакала тук, например. Не е хубаво да се чакали също, защото се ще стана некъде тук и един ще се роди в гръб и ще му убие. Но това не е хубаво да се чакали. Поне не могат да чакалите, ама такива къде не ви спалват. Защото ако ви спалват такива сървъри, ще спалне някой в гръб и ще ви убие. Така че трябва да гледате навсекъде. Ето, видяхте как се горе се спална. Казах, не съм много добър, но се опитвам нещо да правя. От игра CSGO от една година. За първи път. От една година. Може да ме чувате малко клавиатурата, но ако ми я чувате, ще измисля нещо да не я чувате, ако ви е гадно. И ако ви е харесал клипчето, може да се абонирате, да харесате клипа, да кажете на вашите приятели да гледат също, защото искам да имам гледания. Въобще не искам да ставам известен, дори не искам. Просто искам да ме гледат хора и да се забавляват. Не искам въобще друго. Сега някои искат и да са известни и да... Много работи, ама аз... То си е забил. Много работи. Ама аз просто искам да ме гледате, да се забавлявате. И така. Ако ви е харесал клипчета, абонирайте се. Ще убия още един и ще спирам клипа. Ако му убия този. Добре, ще убия някой. Семка съм много добър, аз игра Семка. Ако ви е зле, докато не умра ще игра. Главата е кино. Вижте от моя как чакали. Айде да убийте ме. Съм играл давно, тук съм слаб. Аз обичам да за заглушител да игра. Защото така някакво ми е много странно. Ще губи още един, найде. Докато този му убие... Да, докато умра. И това ще е хора за този епизод. Абонирайте се, харесайте, ако сте се забавлявали, пишете в коментарите, кажете каква игра си свала за волан, таковите клипа на вашите приятели и така. На новия харесал клипчето. И да го бия това. И довиждане.